хашрейта се изпринтира тук един кендъл нагоре. И хората почнаха. Чухме, те сутинте опуснали новите купачки, брат, избили ребата, гръмна хашрейта нагоре и така нататък. Не, хашрейта не е скочил изведнъж. Седи си колко процента за последните 24 часа. Повечето метрици на тема хашрейт са нищо повече от естимация, която се базира върху това колко бързо се създават нови блокове. Блоковете, знаете, на биткоин трябва да създават на всеки 10 минути. Започна да се създават по-бързо 10 минути, примерно на всеки 8 минути или 9 минути. На всеки 2 седмици имаме така наречения Difficulty Adjustment алгоритъм, в който той забелязва, че се създават блоковете на всеки 8 минути. Давай да направим така, че да се създават отново на всеки 10 минути. Как? Като вдигнем трудността. Обратното. Паднат копачите в Китай, баннат ги, почват да махат, да изключат копачките и ги местят. Докато ги преместят, минава време, пада хашрейта, блоковете почнаха да се копаят на всеки 20 минути. Какво прави трудността? Пада трудността, за да може блоковете да се копаят отново на всеки 10 минути. Следващия момент обаче вече са преместени копачки и пак почват да копаят. Трудността е твърде ниска, почват да се копаят твърде бързо блоковете и съответно отново трябва да повишим трудността. За кратък период от време има твърде много неща, които могат да повлияят, твърде много случайност. Малко хора разбират това. Това, което има предвид е следното. Да бе, спайкнало е. Ама нали знаете между другото как последните няколко седмици имахме постоянно едни новини за една самостоятелна копачка, изкопа биткоин блок и този блок струва 200 000 долара. Това е равно на къде си печели от лотарията. Сещате ли? Съдете имаш ли такива стати? Дайте я гугълнем. A single miner wins the block reward биткоин. Гугълваме и ето. Insane luck at work от cryptonews.com. Един, нали, такова копач е скопал 6,25 биткоина, което е блок реворда на стойност 274 000 долара. От кога е това нещо? 13 януари, сега сме февруари, нали? И с други думи, както това нещо е било голям късмет и сме си казали, нали, аджаба, изкарал е късмет. Това, което може да е станало, е, че в момента много миньори са изкарали късмет в последните 24 часа и са изкопали блоковете по-бързо от очакваното. Особено представете някой миньор, който изкопае блока за една минута. Ми той вече сплесква всички други блокове, издърпва ги. Нали? 2-3 такива да се случат за деня, които да се изкопаят, нали, за по една минута или за по 3 минути и спайква хашрейта, въпреки че хашрейта реално не е спайкнал. Това, което е станало, просто е изкаран късмет. Утре пък ще падне по-надолу. И така, да, това се случва. Няма такова за паника и не е нужно да е станало някакви големи новини, големи миньори и така нататък. Може бе, ама не е единственото такова обяснение. И то звика, ако наистина бяха копачки, това ще означава, че 631 000 S19S копачки трябва да бъдат включени, за да може толкова много да скочи хашрейта, което би консумирал 2281 мегаватт електроенергия, което определено не се е случило за 24 часа. Mystery Unsolved.